Началникът на Военна академия посочи, че първата лекция на английски език е събитие от огромно значение за учебното заведение. Генерал-майор Тодор Дочев беше категоричен, че това е тенденцията, в която академията ще се развива и в бъдеще, за да привлече повече чуждестранни студенти. Това е нова страница в историята на развитието на Военна академия и Ни ние отдаваме изключително значение, защото след подобни курсове, които продължават 4 месеца, ние ще се стремим да направим пълна магистърска програма. В момента подготвяме магистърски програми и на френски, и на английски язик. Това е тенденцията, в която академията ще разшири своите възможности да привлича студенти от Европейския съюз и извън страните от Европейския съюз, които да се обучават при нас и преподаването да бъде на основните езици в НАТО, Европейския съюз, френски и английски. Генерал Тодор Дочев допълни, че преподаването на български език ще се запази и това непрекъснато се развива в новите аспекти на сигурността. Както киберсигурността като приоритетно направление, антитероризъм, дерадикализация, енергийна сигурност, корпоративна сигурност и другите аспекти на сигурността, ако трябва да ги детерминираме, но идеята в случая е ние да имаме този капацитет и тези възможности, в които чужденците, които желаят да се учат в България, не трябва една година да учат български язик, защото това, което ще научат на български язик, след това не е толкова приложимо. Първата лекция на стратегическия курс беше удостоена с голям интерес от страна на слушателите и преподаватели в академията.